изглеждаха нормално, обаче не е кой знае колко букулка. Примерно по тези действените плажове на Странджа много често може да видиш такова нещо. Просто от хората, те хората. Да, но това е, освен корабите, има и от града. Да, Загледай се хубаво в букулка. Виж. Усети ли то полах от морето? това е всъщност много по-сериозният проблем. Войната. То е канализацията на Барселона. Има този дух. Може да го усетиш по улица, като минеш покрай това. Покрай канапите. Абсолютно същия мирис. Това ги разделят. Ей, това тук е много често срещано нещо във водата. Да. И от корабите силно се изхвърлят. Това и другото любимо нещо да се видиш във водата е презерватив. Много готина среща. Чичо ми, дето сигурно от 20 години, не знам, от много време работи по корабите. Каза, че едва преди 2-3 години започнали да се събират букулка на тази компания, дето такова просто много от самите работещи давали зорче, нали, че това е много гадно и така нататък. То трябва хората да повърнат и тогава разбират за какво става дума. Това тук виж как са сортирани по тежест. По тежест, да. Право. Тук са фасовете. И какво? През нощта е стигала до тук вълна? 2-3 дена стигаш. 2 дена стигаше до тук. Вчера цял ден. Тя сега е вече... Да. И аз си мисля, че са доста по-подредени, ама не са. Дори на Черно море съм виждал по-добри оферти. О, да бе, така е. Аз затова няма да влезна сега, защото трябва да изям всичките говна и да... Да, и то не е же кой знае какво. Да. О, тук има един. Има една гняз от водата, лед така слузеста. И като ти се лепне, после търкаш, обаче то си става мазно там. Ама не е мазута. Не, безцветно е. И не е мазут, като ти се лепне и става един такъв стържещ, не е да е мазут. Става черно и да. Не, че не може, ама се чисти много трудно бавно. Това пак трудно се чисти и бавно, но много по-бързо от мазута, де. Но е хлъзгаво, такова става едно хлъзгаво и точно с този полъх на морето. Същия му е мирис. О, ето го! Ето го и нашия! Сумче! Копеленцата! И да. Ето пича близо да кара. Оп! Гуд! Айде пак та. Гуд! Годна! Някой хвана и една вълна, ще стане много яко